Лято, слънце, басейн, хубава храна, напитки и добро обслужване. Това ви очаква в плувен комплекс плажът в Брацигово. При нас може да се насладите на топлите слънчеви лъчи, да усетите прохладата от водата в басейна, да опитате от вкусната храна и напитки, да се отдадете на летни емоции. Нашата амбиция е да променим нещата. Нов интериор, ново меню и много по-добро обслужване. Заповядайте при нас всеки ден от 8 до 23 часа. Ставам комплекс плажа и съм много очарована от това, което виждам. Бих го препоръчала на моите приятели да дойдат тук на летните дни за отдих, да плуват, да ядат сладолед